Здравейте, аз съм ShadowHex и както виждате днес играме GTA 5 онлайн и започваме с първия хейст като цяло, без сета, без нищо, просто самия си хейст. Та трябва да го направим да в лека джоб, просто трябва да разбиеме някаква банка там и да вземе парите и да се чупиме. Така, аз съм иначе облечен доста подходящо, сега естествено ще ми даде дрехи да се преоблека. Както виждате, печалът е... колко стои? 15 000 ли пише? Да. Като аз ще получа 60 000. Или... толкова май пише. Добре. Това не може ли да бъде скипнато? Fuck you, Лестър. Да ти слушам глупостите. Да, точно. Не, аз печеля 69 000. Случайност? Не мисля. Да, той започва да зеква вече. Добре. Еде, какво потръква с този бастун? Да не те тропна с по главата с него. Трябва да му отидеме до фабриката, да вземе бронираната кола, след това отиваме, грабиме парите и ден да ни няма. Спокойно бе, всичко ще ти дадем, ти само ни пусни, защото ти ме оттекчи вече, накрая ще ти дам един пистолет в главата и... колко време трябва да го слушам този папагал? Ох, чакайте, че аз даже си направих играта на Windows Mod без диска. Добре, разбрахме ти, че си обратен, брат. Така, това е планът! Много голям план, просто брутален. Да, знам, че финалното глупости continue. Е, continue, бе. Какво става? О, боже, сериозно ли? Игра, не съм бавно развиваш, какво като ми е първият хейст? Реално това не ми е първият, просто тъпата игра беше бъгнала преди време и не знам защо ми анулира хейстовете. О, да, аз не знам английски, не знам какво е continue и сега ме научи да цъкам continue, брат. Айде. Супер. О, добре. Мога да си гледам. What? Защо стената ми е толкова малко, бе? Сериозно? Вау. Трябва да потренирам малко, какво мислите? Малко фитнес, така. Вдигане на трупове, на кошчета, на... коли, на всичко, бе. Ще бутаме влака. Само да той нас не ни бутне. Толкова труден хейст. И толкова голяма подготовка. И най-накрая. Започваме. Вилма. Профил. Оф, трябва да го мръдна надолу ли, бе. Сериозно. Не, нека бъдеме тия изроди. Искам да бъдем прасенца. Е, не може ли да бъдем еднакви, а така? Нека бъдем еднакви прасенца. Аз съм готов! Опа! The Franklin. Айде, чакам. Това е Белазаро прасе твоето. Тим прасета! Да го направиме! Еба си бруталният тим. Дай сега, ако ми кажете, че играта така ще забие, дали ще зарежда 20 години, просто ебала. Rockstar отехчават хората, не мислите ли хора? Просто не може толкова време и да са non-skippable, това е ужасно. Костюма ни е просто прекрасен, все едно идваме от сметището. Еба с яките кръци сме. Да, ръхуваме се на кола. С твоята. Прото, розово про. Мечта! Абе, има чувство, че ме гледа! What the fuck? Горе ръцете. Колко е странно някой да ме кара. Чакайте. Къде ми е средия? Чакай. Дядо ти изчистен носа. Е, защо не мога да ти го... доближа, бе.
Иначе косата ти е много реална, честно казано. Татуировката не е хич бледа. Я. Като саламче! Като саламче, наистина. Ужас! Къде си? Бум, шакалака! Е, почти стигнахме. О, до сега не бях виждал емблемата на прото. За първи път я виждам. Колата е все едно съм в някаква пещера. О, някой като ме кара ми става лошо, не знам защо. Стана като пеперутка. Чакай да си скъпя, чакай да си скъпя. Да не мириша. А така, давай сега. Мале, това на две мили чак. То сега трябва да ми отключи и курумата, но мисля, че аз я имам. А, видяхте ли, съвсем леко до кости и бах ти дръскотина да направи, сериозно. Но това прилича на огънче. Ооо, започвам да хаквам! Време е да хакваме! Защото сме професионалисти! Това и предния път го правихме. Не да кажете, че не бъга понякога. Опа, ето бъгна. Да, наистина, ако се хакваше да си играш просто ей така Тетрис, това ще е яко. И всеки ще да бъде хакер. Минах първи левел! What the fuck? Чакайте, сега стана по-трудно. И това се забързва. И му улеснява. Ехе, пътя е много дълъг, бе. Ооо, сега ще мина по най-сложния път, брат. Ооо, да ви покажа колко съм добър на змията. Мога да мина от всякъде. Откъдето ми кажете. Ох, чакайте, че преди на път така се шибнах. Про! Про! Леле, мале, откъде почвам, майко? Мислих, че от другата страна почваме. Тегнахме нивото, браво. Много сме добри. Така. Ох, много е далеч, бе. Ох, зави ми се свят. Ще завивам нарочно. Мале, то човека стигна вече. Айде! Аз съм истински хакер, хаквам... What the fuck? Каква това? А, насвързахме ги. System Hacker, Лестър! Появява се изрода. Е, точно на време. Браво. Go. Всичко е преценено. Дай, бе, смело. Така, време да сложим... Това ли е? Ето го сейфа. Кръц, отворихме го. Let's do this. Това е грабеж! Така. Време е да пробиваме! Прасето крадец! Спокойно де! Пробивам колкото мога! Охо! Загря, загря! Ое! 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 Опа! Охо! Това много бързо взето, че се нагрява.
Брат, съжалявам, но се бави! Аре бе, тъпа бургия! Охо! Добре, накрая съм! Не мога да пробия, бе! Вътре съм! Give me the money, bitch! Айде! 120 000! Всака! Let's do this! Дай му! Чакайте! Ехо! Ето ви награда! Чакайте ба, защо се бавам с тях? А! Защо нямам стики бобс? Рект! Рект полиция! Пиу, пиу, пиу! Пиу, пиу! Аз ги стрелкам. Бум, бич! Get out my way, бич! Да се ригава, стрелкам си ги. Надявам се разпукам на някой главата. Но, за жалост нямам тази възможност. Ох, и кръка ме сърби, прекрасно. Ето го, нашият спасител! Джизъс! Исусе! Рекнах го! Полита бе след 3, 2, 1, goodbye bitches. Да, това си нереалното. Goodbye motherfuckers. Супермен от Лита. Време да приведеме пачките в джоба и да си стиснем ръцете с човека, който ми помогна. И на Лестър! Куцият пич да му дадеме та простотия, дето вътре не се знае какво има. Аре бач има бомбонки от 5 стотинки. Аре на бач има бомбонки от 5 стотинки. Дето обаче той ни кара да крадем. Защото това е... захарно чудовище. И какво става да се превъчим, ще станем с тия клошарски дехи. Хей, спас! Аз съм с голд, ама аз направих всичко! Не, не е честно! Sad face. Даже ми отрязаха от паричките. Да. Complete under 5 минути, брат. Ти сериозно ли? Как под 5 минути, бе? Total cash earned. Браво. 15 GP points, дай веднага ми дава ерор, много ясно. Все още даже не съм излязал от мисли и вече ми дава ерор. Евала игра, евала просто, без коментар. Хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало и да искате да догледате всичките хестове до края. Ако ви е харесал клипа, може да го харесате, оставете ми коментар или се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори Чаксмен, ще си ме следващия клип, чао! People say football never changes. EA Sports, it's in the game. We see it differently. Football has changed.